Госпожи и господа, скъпи ученици, учители и родители, уважаеми сънародници! Откриването на учебната година в българското училище е вълнуващ момент за всеки ученик, всеки родител и учител. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почитта на българина към знанието и образованието. Тази година българската област в Испания трябва да е особено горда. Тук има вече над 30 български училища, като повечето от тях лицензирани и подпомагани своята дейност от българската държава. Макар и далеч от родината, българският дух е жив и хората са отворили сърцата си за тази родолюбива дейност. Особено значим е този ден за вашето училище. Първо българско неделно училище в Испания, училище Свети Иван Рилски Кладрит, основано през 2003 година. За 10-ти път училището отваря празнично врати, за да посрещне малките и големи ученици, учителите и всички българи, които изпращат своите деца с благопожелание за добро начало. За този успех безспорен е приносът на асоциация АИБ Балкан и най-вече лично на нейния председател госпожа Петя Цанева. Нейната дейност получи заслужено високо признание и тя бе наградена с приза на Държавната агенция за българите в чужбина, Българка на годината 2011 година. Бих искал лично да благодаря на госпожа Цанева и на всички българи от асоциация АИБ Балкан за тяхната всеотдайна и родолюбива дейност. Скъпи ученици, позволете ми да ви поздравя най-искрено и сърдечно с добре дошли на първия учебен ден. Започва една юбилейна за вашето училище учебна година. Пазете традициите на училището, умножавайте успехите му, почитайте всеотдайността на своите преподаватели. Скъпи учители, на вас пожелавам неуморно да създавате и да пазите богатство на училището, именно неговите възпитаници. Всички ние знаем, че да си учител са нужни сърце и душа. Два пъти по-необходими са те, когато си учител в българско училище в чужбина. Ви желая много здраве, духовни сили и упоритост, за да се преборите с трудностите и да получите заслуженото удовлетворение от добре свършената работа. А на вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до децата, за да ги подготвите заедно с техните учители и да ги насърчавате в знанията и любовта им към български език, българската култура и нашите прекрасни традиции.
клас